10 метра. А сега е 10. 5 метра, 4 метра, 3 метра, подава обороти леко нежно и приближава земята нежно, метър, 50 см. Чудесно, ако искаш, продължаваш, какво е желание. Добре, той решава. Аз смятам, че задачата е изпълнена. Перфектно. От той по-добро няма какво да се желае. Браво, браво, супер. Направи 5 отлични полета, без забележка, а няма забележка никога. Супер. Което значи, съм успял да го обуча човека и то с много малко часове, с 7 часа. Браво, браво. Как е? Супер е. Много добре. Аз съм доволен поред как е. Много се добре, няма никаква забележка. Обаче малко почивка, че... Добре, ти преценяваш. Малко Искаш така, направиш още няколко полета, почини си. Поздрави от Светло, разказвам му как кацаш. Ти идваш, където го идва на 5 метра, на 4, на 3, на 2 в предния полет. Викам, отличен, няма забележка. Аз му казах, че... Каза му се обадиш, после е много радостен. Той на село ще да ходи днес. Да, притака виното, точно и прави в момента. Ами, ако искаш слез малко, кърши се. Господин Пахутев, за здравите зрители, някакъв коментар, нещо да... Супер е, супер! Трябва и това да изключим. Да. Добре. Няма, окей.